Dobro. Ja ti izgubil, brate. Luda. Kaj bomo gledali, kako pravi toliko skrasu? To je za brokam, no. Nema. Prvo, всички те гуми въртят, да. Брат, тя се мъчи така, мача за цепа, не бе, букуке, не. Няма да те остави, брат, сняг. Това е резилен. Това пак няма да изискам в интернет, защото... Пен назад на гума, да работа става. Не му достига пала, но... Добре, пак гледа какво е. Айде, то път на зевече менче. Я сега, много е стоял, брат.